Мили приятели на поезията и на темата Македония. Радваме се да сме заедно във връзка с публикуването на прототипно издание на тази антологична книга Македония в песен. Издадена е от фондация Лъчезар Станчев за поезия. И от канал Бивалица. С това възкресяване на едно издателско събитие от 1941 година се връщаме към тема, която винаги ни вълнува. Същественото на едно такова преиздаване е, че маркира един момент от литературната история, защото антологиите имат това свойство да покажат момента с подбора на стихотворението в този случай, посветени на Македония, момента, в който се мисли по тази тема. Освен чисто литературните и тематичните аспекти, нека да кажа и това за начало, че се навършва 80 години от самото издание през 1941 на Македония в песни, една книга, която тогава има много силен отклик. И също така се навършват и 30 години, откакто един от съставителите, Лъчезар Станчев, поета, който познавате, е напуснал този свят и е в един, както се казва, по-добър свят днес. Но също така предстои през другата година да имаме и още една юбилейна дата, 115 години от рождението му в Вършец, едно курортно място, с което напоследък сме отново свързани, тъй като фондация Лъчезар Станчев за поезия, която създавахме преди около 5 години с брат ми и Владо, има тази цел да работи за развитието на поезията и за поддържане на интереса към поезията и специфично и към един класически жанр напоследък, сонета, заедно с курортния град Вършец, всяка година организираме анонимен конкурс за сонети. Интересното е, че много поети се отзовават и автори с книги и съвсем начинаещи поети. Професионалното жури, разбира се, не знае кого е награждава и тази изненада винаги е много приятна. Да кажа и това, че самата книга е много интересна, първо заради темата, второ защото е съставена от двама души, които се интересуват от литература. Единият е поет Лъчезар Станчев, а другият е езиковедът Радослав Мутафчиев. Също така в преговора, за преговор е поканен и написан много добре и много вълнуващо от Александър Балабанов. За новото фототипно издание имахме щастието колегата, приятел Оцента Акадрайкова да напише послеслов и после може би ще чуем от нея няколко думи за книгата. Към това издание са добавени и има и един документален текст от брат и Владо. Както знаете, сме поканили професор Светлозар Игов и той прие да представи книгата, но виждам, че се бави. Възможно е да е възпрепятстван. И затова ще започнем с това, което е предвидено в днешната вечер. И за начало
би да, да маркирам още малко няколко важни аспекта, в които си заслужава да се мисли за тази книга. От една страна, разбира се, самия издателски факт, от друга страна това, че подборът е взискателен и и до днес включените стихотворения на тема Македония звучат отлично. Подборът е и с класици, и с тогава съвременни, включително и не много известни поети. И затова е много интересно за този момент. Но разбира се, ще видим Вазов, Яворов вътре, Тодор Траянов и много други поети, за които сигурно ще стане по-малко. Разбира се, в момента изобщо 40-те години на 20 век са драматични и самата поява на антологията Македония в песни има своя смисъл, който си заслужава да обсъждаме и днес. За начало ми се иска да помоля доцент Елка Трайкова да ни каже няколко думи за книгата. Тя я познава отлично. Благодаря, здравейте. Поканата от професор Станчев, Владимир Станчев, да напиша послесловие към тази книга, за мен беше чест и предизвикателство. Защото преговора е от Александър Балабанов. Александър Балабанов е онази личност, на която аз посветих доста години от изследователския си път, включително и своята дисертация, както и за неговия вестник Развигор. И събирането на моето име с неговото в една книга, антология за Македония, наистина беше огромна отговорност. Реших обаче, че е дошъл момента, в който мога да си позволя да напиша един послеслов към тази книга, защото прочитайки тогава все още ръкописа, който ми беше така предоставен, разбрах, че това е едно много ценно антологийно издание. Професор Балабанов се е ангажирал не просто защото неговият роден град е Щип, защото неговата голяма житейска болка е Македония, както всъщност и на по-голяма част от българската интелигенция тогава. Не само защото в много текстове той се ангажира с всичко това, което се случва в тези драматични, трагични години с Македония. Не само защото той и не само той, разбира се, неговият много близък приятел Симеон Радев и не е нужно да изброявам други имена, емоционално преживява тези много сложни, драматични, лъкатушения, преломи, погроми, възторзи, в които бележат именно 40-те години съдбата на Македония. Всичко, което се случва, оттеква в текстове и тези текстове са много съществена част от българската литература, от българската култура тогава. Професор Балабанов, вероятно, прочитайки тази антология, си е дал сметка, че това наистина е един много добър, един много професионален, направен със тънък поетически усет и с много добро литературно-историческо познание и подбор на стиховете, които са посветени на тази тема. Хронологията на подбора е от, разбира се, от братя Миладинови до, за съжаление, вече забравени или не оставили следа в литературната памет автори. Но там наистина трябва да отбележим, че публикува им, както е написано в представянето на авторите от двамата съставители, и младият тогава поет, автор на стихосбирката Моторни песни, Никола Йонко, в скоби е сложено и Въпцаров. Точно този подбор, в който няма естетически иерархии, е изключително интересен.
Обаче иерархиите са зачетени и класически поети, които безспорно вземат своето място в така наречения литературен канон, и такива, които бихме нарекли по-маргинални и по-периферни, но означават, че изключително талантливият поет с много тънък и фин поетически усет, Лъчезар Станчев, и негови очевидно приятел Радослав Мутафчиев, който се превръща после в известен и добър учен езиковед, но все пак остава извън литературното поле, правят този подбор не само водени от темата Македония. Тя, разбира се, обединяващата тема, защото това е типична тематична антология. Тематичните антологии се правят трудно, защото понякога темата подвежда. Подвежда с желанието да бъде включено всичко и всички, които са писали по тази тема. Тук обаче двамата съставители, отново поставим акцент върху поета Лъчезар Станчев, са удържали това изкушение. Те не държат да бъде включено всичко, те държат в тази вътрешна, тази тематична антология да бъдат оформени отделни различни тематични ядра, така че Македония да бъде представена точно като онази голяма болка, онази голяма мечта, онзи голям възторг, онова сбъднато очакване точно през 40-те години, че ще бъде част от голяма България. И професор Балабанов тук отбелязва няколко много важни неща, които наистина са съществени за този подбор. Първо, той подчертава, че преди освобождението не може да има тема Македония, защото никой не може да си представи, че тя не е част от България, от българските земи. Това се превръща в голямата българска тема и национална, и политическа, и геополитическа, и литературна, и културна, общо културна тема, разбира се, след несправедливият Ньойски договор и когато тези земи остават извън пределите на България. Следващия тематичен акцент, който поставя професор Балабанов, това е възприемането на Македония наистина като голяма българска травма. И не случайно той поставя акцент върху стихотворението на Иван Вазов «Черното знаме». Стихотворение е написано по действителен случай, което го разказва защо и как, кога той е видял това развяно черно знаме в Пловдив, на което пише Кирил и Методий и Македония. Виждаме каква актуална и сега символика носи този траурен знак и това поетическо послание на народния поет. Македония в песни е всъщност един поетически сюжет, който ни разказва темата Македония. Говори за социалната, за политическата, разбира се, говори за емоционалното преживяване на Македония, говори за интимното споделяне на Македония, не само като радост и болка, а като част от по-голям, от много български родове. Говори за рода Македония, говори за очакването Македония. Това е един безкраен сюжет в българската литература и култура. Но именно тази антология, не само защото е създадена през 41-та година, време наситено точно с силните чувства в Македония, вероятно ще стане дума за това в най-различни посоки, включително и това, което аз съм маркирала в послеслово, посещението на български професори в знакови градове, Охрид, Скопие, Прилеп, Битоля, които изнасят лекции в Македония, събират тези свои лекции в книга Македония като българска земя, която излиза през същата година. И между тези две книги съществува един много интересен диалог. Диалог, който съществява връзката. Мога да ви извините, връзката между литературата и науката. Но тази книга ми дава и едно друго основание. Да мислиме, че Македония
именно такива книги показват историческата памет, показват нашата дълбока обвързаност, показват, че тук има толкова много свързани, преплетени житейски съдби, които се четат внимателно и от двете страни на границата, която сега ни разделя, ще ни дадат много важни и исторически, и политически, и културни аргументи за много правилни политически и интелектуални решения, които няма да създават конфронтация, а ще търсят онази неизменна, онази толкова важна и толкова добре показана в тези по-голямата си част, бих казала, безсмъртни, класически стихове, събрани в тази всъщност най-голяма книжка. Но и дори тези, които са по-слаби, дори тези на автори, които наистина не са оставили следа в литературната история, са изключително важни, за да покажат как в културното пространство на няколко десетилетия темата Македония е изключително актуална. Тя е просто част от онази важна историческа мисия, която е поела и която продължава да изпълнява българската интелигенция. Сега бих искала да дам думата за кратко съобщение на брат ми Влада Станчев. Уважаеми, приятно ми е да чета многократно тази антология, защото в нея намирам нещо много актуално, както сега има състезания спортни и всички са приковали вниманието си към те. В една антология също има някаква форма на сравнение между участниците. Това сравнение е приятно за читателя и за мен е особено силно. Така че аз съм прочел тази антология многократно и затова искам да ви да хвърля един поглед към нещата, които съм усетил при това многократно прочитане. Ще ви говоря за един революционно маскиран сонет от поета Никола Рапцаров. В изящния послеслов от доцент Елка Трайкова, за който много благодаря, към фототипната Македония в песни, отбелязано, че са представени стихове от известни поети. До стиховете на Никола Йонков Рапцаров, не най-представителните за неговата поетика, но много важни с акта на публикуването им за литературното му утвърждаване през 60-те години на 20 век. В публикациите за Рапцаров от преди 44-та година наличат високи оценки. Участието на Рапцаров в антологията Македония в песни става първото му сериозно признание като поет. Изборът на стиховете е зависим от инициатора на антологията Лъчезар Станчев, за когото Валерий Петров открива изложба поета на усмивката в Народната библиотека Св. Кирил и Методий 2004 година и отправя благи думи. И разбира се, първите образци от нашата литература, редно, то се знае с Бакарян, с Далчев, с Разследников и още някакви сина. Наред с тях пеха главно поетите и белетристите на левия литературен фронт. Сред тези поети беше и Лъчезар. Помня, че много го обичахме. Не само това помня, а помня още новия за нас и особено очарователен, освободен стих, тук да ме с някоя рима, на чупения ритъм,
на неговите стихове от това време. Не знам дали мога да си спомня. Но и си спомням още финала на едно негово стихотворение, което много се носеше от ръка на ръка сред нас младите, което се отнасяше до хотела Комерсиал, някъде зад банята в тези квартали, в това време на нощния живот, на лохарите, на проститутите и така нататък. Помня, че то завършваше. Мисля, че помня скоро. Ще дойде ли поток от светлина, широк и мощен, за да измие и тебе Комерсиал, и твоята улица от мрак и кал. Помня, че наизус знаехме неговите неща и всички се влияхме, а пък най-много Саша Витимски. Той беше изхитрил и беше се запознал с поета и с това се издигаше над всички нас, които мечтаяхме за същото. И това се отрази най-много и на неговата поезия, в която когато се вглеждаме ние, които попомниме и лично и прочие, виждаме до ден днешен влиянието на Лъчезар Станчевия стих, както казах, разкрепостен и не само на ритмиката, но и на идеите на поета от тогава. Професор Светозар Игор в 1993 година при представянето на подредената от Радой Ранински мастирка от Лъчезар Станчев Любени Булеварди провижда за поета от 30-те години. Много е интересно и това, че със своята поетика, успоредно с поетиките на Далчев, до голяма степен Лъчезар Станчев със сред характерни черти от своята поетика подготвя онази лирическа чувствителност, която ние срещаме у поетите от 40-те години. У Александър Лутимски, Лив Богомил Ранов, стихове до долу календарки от 40-те години, у един Валери Петров, у един Александър Гер, за да спомене само поетите от това поколение, които се изявиха по-рано, защото по-голямата част, нали, а и самите тези имат по-зрели да се изяви по-късно. Много показателен е учтивият риторичен въпрос на Бойка Вапцарова, зададен след възторжено литературно четене на Лъчезар в курорта Панагюрски колонии в края на 40-те години. Тя пита: Лъчезаре, знаеш ли, че Корю заспиваше с подвъзглавницата с разтворена твоята наградена земя под слънце от 39-та година? Естествено, на такъв въпрос не може да се отговори, защото Лъчезар не знае нищо повече, така че въпросът е наистина риторичен. Лъчезар представя Никола Йонков в антологията с бележка за автора, млад поет, автор на стихосбирката «Моторни песни». Защо Лъчезар е дал определението «млад поет», когато Вапцаров е по-млад само с една година? Може би, защото «Моторни с песни» е първа сбирка, издадена в 1940 година, а Лъчезар се чувства изпечен поет, издал своята първа сбирка «Безшумни дни» в 1930 година и още тогава получил наградата на Съюза на българските писатели за дебют. Очевидно в антологията под влияние на Вазов думата песен заема важно място. Чрез стихове в най-изящната форма на сонет, Вазов представя своите песни за Македония. Защо Вапцаров да не напише сонет? Може би този въпрос си е задал Лъчезар Станчев, когато е прочел начупените стихове на песен от Вапцаров с желание да насърчи поет. Днес, за първи път, можем да сме щастливи, че преди 81 години с радост Лъчезар Станчев е прозрял и избрал за антологията Македония в песни от 41 година творбата «Песен», защото е открил сонет, скрит зад революционно страшно начупен стих. «Песен»
за свободата на Македония от поета Никола Вапцаров е сонет, най-жесток в антологията Македония в песен. За да видите това, аз съм ви дал лична, което е показано, но ще го покажа и нагледно. Ето как изглежда оригинала, е в ляво, а подреждането на сонет е в дясно. Това е провинял на Чазар Станчев, когато е чел този, това произведение. И това е причината Вапцаров може ли да бъде включен в антологията. Защото един сонет винаги има висока стойност. Позволете ми да прочета стиховете на сонета. Защото сега, когато знаем, че това е сонет, те може би звучат още по-силно. Над горите, над Ирина, вятър вие. Ние тръгнахме седмина да се бие. И зад нас остана надалече и Пирин, и звездната му вече. Сверове се криехме в шумаха и така преминахме оттатък. И познахме сякаш потребите на бащите кървите измити. И познахме сякаш по листата майките ни те лежат в земята. И познахме по пръста на жива първата ни обич те почива. Тръгнахме седмина да се бием, само трима върнахме се ние. Благодаря за вниманието. Ето, че вече имаме и едно от стихотворенията в антологията, което чухме. А тя, както стана ясно, съдържа от възрожденските поети до тогава съвременни най-млади поети през 40-те. Тук сред нас е професор Кирил Топалов. Не знам, ако си успял да погледнеш антологията, дали би казал нещо за възрожденците, тъй като знаете всички, професор Кирил Топалов е историк на литературата. Извън това, че е много известен като писател, белетрист, автор на романи, сценарист на много гледани и известни български филми. Но сега, може би, по темата за Македония в песни, ще можем да почуем. Дали мога от място? Да. Благодаря първо за поканата. Аз много се развълнувах, като видях вчера тази книжка Руми ми е връчена и юбилейната вечер и представянето на сборника в чест на професор Ангел Димитров. Аз знаех за тази книжка, но така знаех библиографски за нея. Сега я видях и днес е така доста време държах в ръцете си и наистина изпитах едно вълнение, каквото може да изпита само човек, който познава проблематиката Македония. Разбира се, сред нас има един човек, който я познава най-добре. Това е професор. Може ли малко по-близо микрофон? Той написа една изключително ценна книга за раждането на държавата Македония, между югославизма и национализма. И така смятам, че и той ще сподели това, което ще кажа. Ние, които сме пъти в тази комисия, българо-македонската, отново се върнахме така буквално в центъра на този проблем, на този многостранен, многообразен проблем и неща, които смятахме, че са така позабравени, си ги припомнихме отново, защото се оказва, че тази рана Македония не е зараствала и очевидно няма да зарасне. Даже ще, според мен, ще кърви все повече, защото, както виждаме, периодът, в който българина е тъгувал за Македония и за Тракия, е отминал и идва времето, в което българинът ще трябва, поне по отношение на Македонията, но това не стане и с Тракия, защото видяхме от една книга на Дългото Турция какви
такава дълбочина идеи има за проникване и връщане на местата, където е била някога. Но Македония се оказва една отворена кървяща рана, която аз не виждам кога и как ще заздравее, тъй като той е като един пожар, който ти го гасиш от тук, а оттам хвърлят бензин и с една голяма духалка раздухват пожара още повече. Ние с Ангел и с колегите от комисията на практика успяхме да видим нещо, което ако някой ми го беше разказвал, нямаше да го повярвам. Затова и ние, и аз, и той, и Нункайчев, и други колеги, които говорим по телевизиите, казваме, че непрекъснато се сблъскваме с абсурдни неща в тази комисия и становищата на нашите македонски колеги. Наистина това е един проблем много аспектен, който аз го видях в тази книга, като я прочето днес отново. Общо взето познаваме произведенията, които са включени тук. Някой имаше, признавам се, за първи път ги прочето, но така може би някои по-неостанали в класацията на българската класика поети. Другите, така повечето ги знаем. Но сега ги прочето с друг поглед, с още по-голяма чувствителност и болка, и виждам, че тази болка Македония е наистина голяма, многопосочна и неизлечима. Самия аз, както и повечето, ние сигурно сме поне 2 милиона наследниците на едни потомците на македонските бежанци, които са се борили за свободата на Македония, и знаят, че нашите дядовци са жертвали живота си, здравето си, имота си не за югославска Македония, не за сегашната Македония, за българска Македония. Моят дядо е участник, доброволец във всички възстания и войни за Македония след като след Илинското възстание мигрира в България. И аз някъде съм го описвал, когато се създава Македония от Илинското опълчение. Той в мазето на малкото си докянче, баба ми го разказвала това нещо, сложил няколко труби пясък, излязла една човешка фигура, имаше един пищов, колкото сигурно автомат сега ще едно огромен зверец трябваше да се държи, и учил баба ми да стреля. И казвал, ке одаш с мене в опълчението. Тя говори, как му ке одам? И аз съм майка, 8 дечиня. Той вика, нема майка, нема 8 дечиня. Има майка България и нашата Македония трябва да бъде свободна. И казва, с този пищов ти ти работиш в лазарето. Видиш ли при тебе фест, тепаш. Видиш ли фест, тепаш, тепаш, тепаш. Ако трябва накрая съдът, те себе си ти отепаш, честа ми ке пазиш, от и после и аз ти те отепам. Виждате ли македонеца? Е, този човек и още деца вика, не свършила втората балканска избутва, Охридско-Дерското възстание, когато сръбската армия на Хуви почва да изтрепва, тича отново там и обаче да постигне то отношение. Значи тези хора, които са жертвали всичко за българска Македония, тяхната жертва се обезмисля сега. И отново ще кажа, тази книга дава така една много аспектна, една широка панорама на онези чувства, онези болки, които българската интелигенция, а тя изразявала настроението на българския народ, е чувствала и изживявала трагично по отношение на Македония. И аз приветствам даването на нов живот на тази книга. Приветствам и послеслова, който колежка Галка Трайкова е написала. Той е много качествен, много стойностен. Тя поставя тази антология на в панорамата на българските антологии, които са издавали. Така.
така че много точно ни определя мястото и аз приветствам усилията на семейства Станчеви да се възкреси това нещо, да достигне отново до, и до библиотеки, и до хора, които се интересуват. И така да може болката Македония ние да я чувстваме така, както трябва. Много може да се говори. Аз се радвам, че са включени тогава, защото бях забравил, че и стихотворение от Константин Владимиров „Трайко жизни“, които показват какви са били македонците. Аз съм писал пък и книга за Григор Параличев. Така съм навлязал много дълбоко в тази проблематика. И за жалост днес има български учени, интелектуалци, които изразяват едни становища, най-меко казано абсурдни, най-меко казано, защото многото е предателски. И то съзнателно предателски. Затова книгата, тя е паметта на обществото, паметта на обществения, политически и художествения дух. И затова добре дошла отново антологията при нас. Благодаря. Мисля, че щафетата беше предадена към професор Ангел Димитров и може би ще каже нещо. Сега за една поетична антология винаги трябва да се говори от литературна гледна точка. Но аз ви предлагам да погледнем и от един исторически ракурс, защото всяко литературно събитие се случва в един определен обществен контекст. Да се върнем към пролета на 41-та година. Искам да напомня нещо, което вероятно всички знаете, че точно през април, без България, българската войска да участва в войната срещу тогавашна кралска Югославия, България получава това предложение и правото да администрира Вардарска Македония. През април тогава влиза българската администрация, българската войска, те са посрещнати с възторг, с цветя и изобщо има един невероятен възторг и в България, и в тогава в Вардарска Македония. И не случайно в този контекст се появява идеята за създаването на тази антология „Македония в песни“. Всичко това става много бързо, това е актуално, трябва да се отговори на тези събития. Ако някой погледне книгата, ще види, че дори с авторитетното издателство „Чипер“ нещата са договорени много бързо и фактически книгата излиза вероятно още през май месец. И тук вече е много интересно. За хора, които са доста критични към някои поети, включително към Вапцаров, за техни увлечения към македонизма по това време, говоря за този политически, идеологически направляван македонизъм, е странно вероятно, че четирима такива поети присъстват тук в тази антология. За един от тях е много лесно обяснимо, че още тогава е било ясно, че той е с, така да се каже, на път да напусне тази идеологическа рамка. Това е Венко Марковски, тук е отбелязано български поет, който пише на диалект. И разбира се, в живота му той ясно го доказва. Репресиран е доста бързо, още когато се създава, кодифицира съвременния език, литературен език в тогавашната Народна република Македония. И естествено Венко Марковски напуска тогава Югославия и продължава живота си тук и неговото семейство. Но интересното е, че и при останалите има известен проблем от тази гледна точка. Те са участници в така наречения македонски литературен кръжок. Но защо те са тук? Ами защото изведнъж се оказва, че тази антология, поетична антология, по един особен начин дискредитира конюнктурността на македонизма по това време. Те са по
партийна линия приели, но вътре, очевидно в себе си, в сърцата си, те се чувствали българи. И тъй като по това време Съветския съюз и Германия са съюзници, те не са противопоставени, те нямат абсолютно нищо против, че България отново присъединява към себе си, макар и тук това е по-друга, по-важна тема, не окончателно, защото няма такъв договор. Този договор се случи след войната, тази част от географска Македония, тъй като не цяла Македония, нали, е администрирана от българската държава по това време. Но ето още един път искам да кажа, тези поети, някои от тях, които така или иначе по партийна линия са смятали, че трябва да се обслужва македонистичната теза, нямат нищо против да бъдат част от тази антология, не са възразявани, напротив, смятали са, че това е напълно естествено. Така че още един път искам да кажа, това е много интересен, специфичен ъгъл, от който може да видим, че тази антология дискредитира македонизма. Благодаря. Да, това бяха важни аспекти, да видим и историческия момент по-в детайли, как се прехвърля към решенията на съставителите на антологията, които са усетили, че стихотворението на тези поети са подходящи в този момент за такава антология. Аз самата я препрочитах много пъти и си задава въпроса дали и сега ние истински можем да се насладим на тези стихотворения, доколко те носят и идеята на нашите чувства за темата на Македония и в същото време могат да въздействат силно. И си избрах дори няколко, но също така, преди да ви прочета поне едно стихотворение от антологията, искам да спомена това, че Лъчезар Станчев е писал за Македония, но не се е включил в тази антология със своя стихотворение. Но може би е интересно да чуете с неговия глас три стихотворения, прочетени, записани и които можем да чуем сега. Сняг. Тази вечер, каква изненада, той е черен Париж побелял. Бели чисти са всички площади, светъл сняг е навред навалял. През огромния град ще премина, покрай мене снегът да блести. Светъл поздрав от моята родина, колко дълго ми липсваше ти. Това бяло писмо ми донесе светлината на родния край. Аз отново съм бодър и весел, снежна топка държа в ръка. В градинката Монш, в сняг изсечен, с бяла шапка ме среща Волтер. Гледай, дишай ти снежната вечер, утре пак тоя град ще е чер. Капка. От синята небесна тишина порониха се чисти едри капки. Затупаха в праха по моята шапка и на ръката ми се спря една. Тя е дошла от толкова високо, та нейното око е още чисто. Защо смени лазурите дълбоки, с тоя прах ти бисерно манисто?
Дали помисли, че и тука има лазури, вечност в погледа под шапката? Ако е тъй, напразно си дошла при мен, че те са тука тъй непостижими. Докосвам сусни и изпивам капката, частица от безкрайния лазурен ден. Раздяла с родината. Дъждът рами, рами. Един баща с жена, с дете се връща през полето. Детето на гърба му с ръце, с доверие, през шия го прегръща. Те имат дом, те имат своя къща, там някъде в крайния квартал. Какво, че дъжд рами, какво, че има кал. Аз заминавам, тръгвам скоро сам и ти сама оставаш тук, любима. Дали ще се завърна и дали ще можем някога да бъдем трима в такава нощ, когато дъжд рами и ласката на мъничка ръка да пръска светлина по моя път. Светът какво е, без да се обича? В широкото поле рами дъждът и по лицето ми студен се стича. Тръгнали на път далечен, двама ми братя-близнаци,
от една майка родени, от едно мляко сукали, в една люлка люлени. Ще ли дойдеш в Коледу, ще ли пратиш Божика, с белата ясна звездица, да ни огрее в небето, да ни прогони мъглата, да се намерят два брата, да ни се братски прегърнат, да ни се жешко целунат, да ни пламне бъдника, бъдника, неугасника, да се зарадват децата. Сестрите и невестите, да се зарадва земята, земята майка, Коледо, и да се люшне хорото, хорото родно, Коледо. Така, вървим към финално, разбира се, микрофона е ваш, ако има желаещи да споделят нещо. Иначе и бара очевидно е наш, можем да останем на приказки, да си вземем по нещо и да продължим разговорите. А, ето че има Иван Христов и поле доцент от Университета по литература. Исках да ви питам, каква е съдбата на тази книга след 44-та година и съответно и на вашия баща, той бил е репресиран, например, за тази си дейност на това време. Каква? Защото това са едни изключително динамични години, когато историческите превратности са големи. Случило ли му се на него нещо? Мога да кажа. Да, благодаря за този въпрос. Специално за тази книга ми се струва, че не е бил повдиган въпроса, но всъщност веднага след 44-та има, разбира се, списък с инкриминирана литература, така наречения велико български шовинизъм, мисля, че така ги квалифицират. И доколкото Лъчезар Станчев издава една библиотека Герои през 40-те и в нея има текстове, които са по някакъв начин преценени, може би заради самото название на библиотеката, като неудобни, тя е включена в този цензуриран списък на издания. Това знам, не знам правилно дали искаш. Не, не знам това. Много не се сещам. Да, книгата наистина е покрита с забрава, но репресии не е имало и тук вече същия парадокс. В книгата, както виждате, са включени и хора, които след това са били тачени като поети на левицата. Говорим за тези, които споменахме преди малко. Но преди всичко не е можело, нали, да се направи нещо против класиците на българската литература, които са, така да се кажа, в основата на тази антология. Срещу Вацов можеш, съжалявам. Вацов беше обявен за родоначалник. Вацов, тъй като аз съм от дъртите, които помним уния години, края на 40-те и началото на 50-те. Вацов беше обявяван за родоначалник на българския шовинизъм. Не само заради македонските си, но главно заради тях, нали, македонските лупистрации и прочие. И трябваше да дойде Държавин, един бесарабски българин, както се разбра по-късно, дясна ръка на Сталин в културата, който идвайки в България, обаче донесе своя книга за Иван Вазов и по този начин го постави на мястото, което Иван Вазов заслужава. И тогава нашето по литературознание се преобърна на обеки, както политиката ни се преобърна по отношение на Пиринска Македония за една нощ, така и по отношение на признанието на Вазов. Доколкото на мен ми е известно, така от наши по-стари учени съм чувал, че Държавин е помогнал и за освобождаването и на Михаил Армудов, и на Димитър Талев от Куциан. Така че този период е наистина много
трагичен, аз няма да го нарека даже драматичен, трагичен в нашата духовна история, когато отец-монофронтовската власт, Георгий Дмитров и останалите бяха готови и се отказаха от всичко, създадоха Македония с цената на много изтезания, побоища, убийства, се опитаха да обърнат пиринското население в македонизъм и слава Богу, че старите тито се слитаха на време. Стави разбра, че България не трябва да влиза в Югославия и Пиринска Македония не трябва да отива в тази нова държава Македония, защото Тито кое вече е явно по свой по друг път. Така че бяха трагични години тези и затова една такава книга наистина би могла да бъде инкриминирана и със сигурност е била инкриминирана, с 1000% сигурност. И добре, че е просто за Станчев да изпратил нещо повече. Да, така, тъжни години са били, но ето, литературата, тя остава. Отминават политическите страсти и бури и остава литературата. Тя е наше всичко. А, да кажа един куриозен факт. Малко хора го знаят, че на едно голямо събрание в академията държавен казал и събрали му всички академици, да, да говорят, да ги учи на умни разум и той казал, бе, вървай София и гледам разни улици, Ася, Борис, Иван Асен, разни, и ги се питал, какви са били тия гръбцари, ли са били работници, ли са били. И почнали на грамотните наши академици един през друг да го обработяват и викат, не, не, българските царе са това. Еми, видите за българските царе, къде е титлата царя пред името? Асен, Борис, Симеон са били така нататък. Та тогава са върнали и нещо изключително. Май тогава са върнали и доста по-късно, но тогава поне са разбрали, че трябва да ги върнат. Благодаря. Радвам се, не сме много покроени, но дори имаме студенти от нашата специалност балканистика в университета. Още някой, ако има желание да вземе отношение. Мисля, че вървим към вече свободните разговори, ще изключим микрофона и ще се говорим за поезията и за темата.